Марти ме снима в моя роден град. Ето го моя Марти. Кажи здравей, мамо. Здравей, мамо. Ето го моя Марти. А ето го и моят роден град. Банята. На каскадата. Каскадата е суха в момента. Мавзолея. Часовника. Мавзолея с вечния огън. Часовниковата кула. Ето го моя роден Плевен. И това място, на което се намирам в момента, е много скъпо за мен. Нищо, че в момента каскадата е суха. Дай ви какви снимки си направим. Погледни. Смивка. Кажи, мамо, обичам те. Мамо, обичам те. Харесва ли ти Плевен? Харесва ли ти Плевен? Обаче къде искаш да ходим? В София. Усмивка. Любов моя. Погледни в очите. Любов, умен, хубав. Мамин син.